Новините на телевизия Шумен започват. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Диана Нинчева. В началото поглед към по-важните теми в емисията ни от 29 май. Подобряване на инфраструктурата в кварталите поискаха граждани на Шумен. Днес беше приемният ден на кмета Любомир Христов. Трупата на Шуменския театър започва репетиции на пиесата «Хористи». Режисьор на постановката е роденият в Шумен Николай Гундеров. Монографията «Византийската императрица» върху монетите и печатите беше представена в Регионалния исторически музей. По-висока ограда на спортна площадка поискаха от кмета жители на квартал Боян Българанов. В приемния ден на Любомир Христов те се оплакаха от вандалски прояви, пропаднали тротуари и други проблеми, свързани с инфраструктурата на квартала. Една от спортните площадки, изградена по проект Шумен по-доброто място за живеене, в квартал Боян Българанов създава проблеми на хората, които живеят на улица Генерал Драгомиров, номер 36 от самото начало. Живеещите на по-низките етажи се оплакаха от често чупене на прозорци при игра с топка заради близостта и до жилищния блок. Те поискаха от тази страна да бъде поставена по-висока мрежа. Искаме да, как да го направим това, да е полезно и децата да играят. Няма нищо против. Идват. И от махлата идват. Роми играят, обаче си на приказка. Играйте както трябва. Край. Няма да ритне високо, няма. Играят си за вина. Цанко Цанев допълни, че вандали са изрязали част от мрежата, опитват се да щупят камерите за видеонаблюдение и ел-таблото. 225 000 лева общината трябваше за 3 дена да внесе, защото не са изпълнени процедурите както трябва от 2011 година. Каква вина имам аз, каква вина имат всички шуменци, но ние трябваше да ги платим и ги платихме незабавно тези средства. Това, което мога да направя сега, освен да дигнем мрежата, но то е 4 метра височината. Няма как да я закрепиме. Ще удари някой с по-силно топката, пък ще се бори мрежата, ще направим някой бела. Любомир Христов каза, че ще разговаря с директора на полицията, за да има по-чести обиколки на патрулиращите полицаи в района. Миглена Минкова поиска съдействие за облагородяване на района около 15 и 16 блок на улица Асен Златаров. Пътят почти е разрушен. Като се зави пред блок 15 и 16 на Асен Златаров, огромни тъпки. Този път излиза и е пряк излиза на главния път, който е 5 км. Ужасно разбито. Няма осветление. Кметът обясни, че прекия път е прекаран незаконно през частни имоти, за което собствениците им имат претенции. За Асен Златаров искам да ви кажа, че не искаме там комплексно да го решим въпрос. Сега съм поставил искане от колегите да видим как може да се включи там, където беше едно време отбивката на ТКЗС-то. Но тъй като голяма част от имотите са възстановени и имало е общински имоти, но са продадени. Никой не е правил сметка, че там трябва тези хора да имат път. Поставени бяха още въпроси за асфалтиране на улица в квартал Дивдядово, за окосяване на тревни площи и други свързани с инфраструктурата в града. Насоки за работата на партийните организации до местните избори през 2019 година прие БСП Шумен. Форумът анализира и резултатите от парламентарните избори. Подготовката на шуменската организация на БСП за следващите местни избори е била главна тема на Общинската конференция на левицата. Целта е социалистите да имат ясна картина за готовността на структурите си преди започване на предизборната кампания през 2019 година. Разгледахме някои направления, по които да работи нашата организация, свързани с анализ на управленските решения, които се взимат към момента и проблемите, които стоят пред Шумен и гражданите на Шумен. Въз основа на този анализ или по-точно тези анализи, които периодично ще изготвяме, ще предприемем и съответните решения, които ние предлагаме да залегнат в нашата предизборна програма в началото на местните избори. По време на заседанието са били направени и структурни промени, свързани с попълване на състава на Общинския съвет на БСП. Бяха избрани и бяха допълнени с нови двама членове Общинският ни съвет,
И имаше едно предложение от делегатско съвещание в рамките на конференцията, което излъчва свой представител в Общинския съвет. Те замениха своят представител Христо Николов и предложиха на негово място да бъде избран Веселина Дончева. Това предложение беше подложено на гласуване и беше прието. С решение на делегатите на конференцията в Общинския съвет на БСП са приети инженер Светлозар Василев и Стойко Георгиев. Трупата на Шуменския театър започва репетиции на пиесата «Хористи». Режисьор на постановката е роденият в Шумен Николай Гундеров. Пиесата е носител на наградата в направление авторски прочит на Международния фестивал «Друмави театрални празници. Нова българска драма» през 2014 година, вече е играна в Пилзен, Чехия. Въпреки многобройните си ангажименти, Николай Гундеров е приел поканата от художествено-творческия екип на Шуменския театър да постави пиесата «Хористи» на сцена в родния си град. Силен отзив за комедията, която обръща погледа към времето и порядките в епохата на социализма, пише самият Ирджи Менцел, а за интереса на чешката публика говори факта, че учители са водили на представленията цели класове. За пиесата Николай Гундеров казва: аз не смятам, че тя е политическа, но тя е, така бих казал, ласкав поглед върху времето на един съзряващ човек, за който закономерностите от живота все още не са станали фалшиви. Преминаването му през света на възрастните и съзряването му е откриване, откриване на радостите и тъгите от живота. В пиесата, писана в съавторство с Димитър Събов, има и автобиографичност, а при поставянето на сцена в Чехия за актьорския състав е било истинско предизвикателство да се справи с български текст и поетиката на 80-те години, посочи Николай Гундеров. И допълни, че за него като режисьор е важно зрителят сам да открие тъгата или ласкавия хумор. Но аз бих се радвал те да открият така една биография на един жив човек, защото това, от което страда според мен българският театър, е от нормално разказаната история, от разказа. Когато имате разказ, в него вие може да откриете смешни или тъжни неща, но имате разказ, който е гаранция за човешкото общуване. Николай Гундеров анонсира, че за автор на музиката към спектакъла е отправил покана към композитора Андрей Дренников. Премиерата на «Хористи» ще бъде в средата на септември и с нея трупата на Шуменския драматично-куклен театър ще открие новия си творчески сезон. Монографията «Византийската императрица върху монетите и печатите» беше представена днес пред шуменската общественост. Тя разкрива непроучени досега факти от историята на Византия. Историческите извори са бедни на информация за императриците по време на съществуването на Византия от 5 до 15 век. Оказва се обаче, че ролята им в управлението на държавата често е подценявана. Образът на жената почти винаги е пренебрегван, особено в миналото, в мрачните средновековни векове. Все пак тя е имала определена роля в това общество. И именно чрез такива извори, като монетите и печатите, аз се опитах да проследя мястото, което е вземала в този мъжки свят. И се оказва, че тя е имала една наистина конкретна роля извън тази да бъде майка, съпруга, сестра на императора. Много често тя е ковала и съдбините на Византийската империя. Неоценени от съвременниците им, владетелките рядко попадат в историческите извори. За личността им обаче говорят много създадените по онова време монети и печати, които в средновековието са имали доста по-голяма роля от чисто разплащателно средство. Те са имали една много силна пропагандна функция, защото по този начин поданиците на една държава са имали пряк контакт със своите владетели. Всъщност това е бил единственият начин хората в най-далечените кътчета на империята, които никога няма да срещнат своя владетел, да видят неговия образ. Въпреки че през средновековието образът е доста схематичен, т.е. нямаме реално представени черти, както например върху римските монети. В монографията си Женя Жекова прави паралел между византийските императрици и българските царици, които също рядко се появяват върху монети и печати. Филмът е «Аутопсията на едно танго» на Теодора Косара Попова и Павла Котова получи голямата награда на община Шумен от фестивала «Кино в Длан». Тя беше връчена от заместник кмета по образование и култура Найден Косев. Аз съм Павла Котова, а моят партньор, за жалост, не можеше да дойде днес, утре има бал, но искам да кажа една благодарност към нея, тъй като в случая тя се прояви малко като архитекта на този филм. Тя половината текст, който участва в филма, който е базата на филма, всъщност е нейна авторски, за което наистина
Също може да и ръкопляскате, нищо, че не е тук. Визуалната част беше моето допринасяне за това, всеки кадър, всеки символ, който съм опитала да вмъкна там. Искрено се радвам, че е докоснал журито и хората, които са гледали филма. И още веднъж много благодаря за наградата. На церемонията по награждаването, която се състоя в Народно читалище Добри Войников, Найден Косев благодари на организаторите и спонсорите и поздрави участниците. Поздравявам всички в този фестивал, които с сърце, душа и ум са работили върху своите филми и тези, които бяха отличени с награди. Искам да благодаря искрено за себеотрицанието и така търпението на организаторите на фестивала за това, че както се каза тук, той е само втори фестивал, той е едва проходил, но мисля, че съвременните технологии са насочени в една много правилна посока, за да помогнат да се възражда изкуството. Наградата на публиката спечели Диана Стоянова с филма «Българка. Версия 02». Съюза на читалищата отличи най-възрастният участник, 67-годишната Магда Божанова, за филма и «Елелика Пепелика». Наградата на надвис Кръсто Сарафов журито присъди на филма «Приказка за реалността» на Дико Бучуков. Отличени бяха и най-добрите игрален, документален и анимационен филм. Това са «Колелета» на Павел Цветков, «Скопия» на Димитър Стоянов и «Отковани емоции» на Иван Петков. Борис Иванов получи наградата на Шуменския университет за филма си «Полицейска терапия». Отличена беше и най-малката участничка в фестивала Наталия Христова за своя първи филм «Селфи». Мама не знаеше за това, взех и телефона и си направих видеоклипче. Взех на баба крема и го разпилях и дядо се зарадва за това и ме включи. Във второто издание на кинофестивала участваха 61 филми. Те бяха оценени от жури с председател, кинокритикът Александър Дончев и членове професор Валери Чакалов, режисьорът доцент Юрий Дачев, Явор Попов и Антон Митов. Една специална среща с доброто кино, покана към киноманите, но и към любителите на историята. 49-минутна програма от новосъздадени филми ще подари на шуменци киноклуб «Мадърски конник». Обединени под мотото «Шумен ги помни», те ще разкажат за малко известни дейности на Добри Войников като руски разузнавач и преводач, за дарителството на Нанчо Попович, за автора на българската картечница Христо Николов и за редица други интересни личности и събития. Прожекцията ще се състои утре от 17 часа и 30 минути в зала Сава Доброплодни на читалище Добри Войников. Входът е свободен. И в края на емисията поглед към по-важните теми от днес. Подобряване на инфраструктурата в кварталите. Това поискаха граждани на Шумен. Днес беше приемният ден на кмета Любомир Христов. Трупата на Шуменския театър започва репетиции на пиесата «Хористи». Режисьор на постановката е роденият в Шумен Николай Гундеров. Монографията «Византийската императрица върху монетите и печатите» беше представена в Регионалния исторически музей.